Дявол иска да разруши най-важните ти взаимоотношения, които са важни за теб. Той иска да ги разруши. Защото знае, че ако спре тази връзка, няма да е добре за теб. Ако спре връзката ти и взаимоотношението с жената или мъжът ти, няма да е добре за теб. И той точно там краде и да разрушава. Ако знае, че ако прекъснеш с този приятел, няма да е добре за този човек, той удра точно там и разрушава това взаимоотношение. Сатана е разрушител. Разрушител на това, което Господ е изградил. И той иска да го разруши. Защо? По-лесно ще влезе там, когато го разруши. И третото нещо е да убива. Идва да открадва, да разрушава и накрая да убива. Когато идва да открадне, например, здравето ти, той започва да те разрушава. Да разрушава умът ти, чувството ти и казваш: о, защо аз така? О, защо да премина през това? О, защо? Разрушава вярата ти. Разрушава вярата ти с мислите, с съмненията, които ти дава, той почва да руши. И накрая, когато той руши тази вяра вътре в тебе и тези мисли, които в принцип са добри мисли, с вяра, идва да ги руши, той накрая ти взима абсолютно всичко и накрая идва и те убива. Това е целта на врага. Но накрая не завършва така. Стиха завършва: но аз дойдох да ви дам живот и то изобилен. Амен! Когато бързкам човек има шанс за тебе. Има шанс за тебе да спреш врага, който краде, разрушава и убива в твоя живот. Има шанс да го спреш чрез името, което е над всяко друго име. Името, което е над всяко друго име. В това име трябва да се поклони крадеца. Трябва да се поклони разрушителя. Трябва да се поклони убиеца. И да падне на колене и да каже: предавам се. Но само ако използваш това име и вярваш в това име и живееш заради това име. Обръзкам човек и живееш заради това име. Живееш заради името на Исус. Словото казва: вие умряхте вече за себе си и живеете за Христа. Защо умряхте за себе си? След малко ще разберете. В Галатяни 5 Галатяни 5 глава там се казва нещо. 5:18 за делата на плътта. Но ако се водите от духа, не сте под закон. А делата на плътта са явни. Те са блудство, нечистота, разпъство. Сега, тези делата на плътта идват вече след когато Ева е изяла тази ябълка. И се отвориха очите в греха. И тези са делата на плътта. Делата на плътта са явни. Те са блудство, нечистота, разпътство, идолопоклонство, чародейство, чуйте, вражди, разпри, чуйте, ревнувания, ярости, партизанства, чуйте, раздори, чуйте, разцепления, чуйте, завист, пиянства, пирувания и други подобни, за които ви предупреждават, както ви предупредих, че които вършат такива работи, няма да наследят Божието царство. Амин. Амин. Това беше целта на врага. Да им отвори очите точно в тези неща.
Делата на плътта са дяволски, не са просто човешки. Делата на плътта са дяволски. Дявола използва делата на плътта. Обръщам към човек, кажи, дявол използва делата на плътта. Той действа през делата на плътта. Вижте какво се казва в 1 Йоаново 3:8. Който върши грях, от дявола е, защото дявола от началото съгрешава. Затова се яви Божия Син да засипе делата на дявола. Амин. Отново той дава изходен път към това. Да вършиш грях. И казва, който върши грях, от дявола е, защото дявола от началото съгрешава. Какво се опитва да прави дявола? Това, което е той, това, което прави той го даде на човека да го направи той. От първия път не беше така. Това, което е Господ, това, което е Бог, той искаше по същия начин да бъде и човека. Казва, нека да създадем човека по нашия образ и по наше подобие. По нашия образ и по наше подобие. Знаете ли какво е по негово подобие? Да владее, както аз владея. И затова казва, нека да ги постави в децата и нека владея над всичко земно, което съм създал. Нека да им бъдат, човека да бъде Господ на животните на земята. Господ е дал земята за човека от самото начало. Господ е дал животните на човека от самото начало. Господ е дал Ева на човека от самото начало. Разбирате ли? Мъжът владее над всичко. И казва, владейте над всичко, което ви дадох и сътворих. И дявола идва и казва, така, аз ще отида сега при човека. Ще го надхитря да яде от този плод, който е забранения плод, за да може да взема тази власт от човека към мен. Човека да ми е предаден на мен. Това е ли да дойде някой и да ми каже, нека да направим един договор. Ако ти се подпишеш в този договор, всичко, което е твое, идва към мен. И Бог го преди, не дей да ядеш от това дърво, защото в момента, когато ядеш от това дърво, това е договор. Ще го дадеш на дявола. И дявол ще вземе всичко, което съм дал на тебе. И точно това става. Дявол отива при него, надхитрява го, взима му властта, която Бог е дал по принцип на човек да владее. И дявол я взима, но тогава той става княза на този свят. Земята в принцип не е на дявола. Земята е на Господ. Но тя е дадена на човека. Но сега какво прави? Дявол. Аз ще взема тази власт и ще използвам човека да работи за мен в тази земя. Бог казва, аз създавам човека и ще го накарам да работи за мен в тази земя и да владее за мен. И дявола идва от другата страна и казва, аз ще владея над човека, ще владея над земята, но първо трябва да го подмамя. Когато го подмамя и влезне делата на плътта, делата на плътта в него, греха влезне в него, тогава аз ще мога да владея чрез него земята. Божия дух е дух. Нали? Той обича чрез тебе, той влиза в тебе и обича чрез тебе. И понякога много често ти усещаш любов към даден човек. Много силно любов усещаш към даден човек. Той не е от тебе, той е от Бог, който живее в тебе. Той обича чрез тебе, защото ти му позволяваш това. Но чистия дух е по същия начин. Той влиза в тебе, имаш омраза към даден човек и не знаеш защо имаш тази омраза към това. Случва ли се? Просто го гледаш и омрази в сърцето ти към него. Защо? Защото има нечисти духове, които имат право да влезат в човека и да го накарат да направи нещо, което не трябва да направи. И след това ще го видим това след малко. Вижте в Битие 3. Какво се казва за дявола?
А змията беше най-хитра от всички полски животни, които Господ Бог беше създал. И тя каза на жената: истина ли каза Бог, да не ядете от никое дърво от градината? Жената каза на змията: от плода на дърветата в градината може да яде, но от плода на дървото, което е след градината, Бог каза да не ядете от него и да не се допуснете до него, за да не умрете. А змията каза на жената: никак няма да умрете, но Бог знае, че от деня, когато ядете от него, ще ви се отворят очите и ще познае и ще бъдете като Бога. Ама те вече са като Бога. Пак лъжа. Те вече са като Бога. Но защо казва, ще бъдете като Бога? Защото дяволът иска да бъде като Бога. Винаги, когато ти казваш, искам да бъда като Бога, това е дяволът. Ако искаш да вземеш нещо, което не ти е дадено, не можеш да направиш. И често служителите влизат в тази не искат да бъдат като Бог. И затова казвам към служителите: нека да властват, ама не като да властват с отношението, което Бог властва. Защото те просто са поставени, за да имат ближи, а не да се правят, които искат с хората. Такива служители са водени от демон. Те се следват мен и аз трябва да се правя, каквото искам с тях. Да ги мотивирам като шеф. И това е много пъти дявол. Бог е на това. Ти просто служиш на това. И казва, ще бъдете като Бог. Ама те са като Бог. Те властват. Бог ги е поставил. Казва, те са моя подобие и моя образ. Това, което имам аз, имат го и те. Да, те са под моето покорство, те са под моя авторитет. Аз, което и казвам, това ще направя. Но това, което имам аз, го имат и те. Тази сила, която имам аз, имат и те. Защото са техни баща. И казва, ще бъдете като Бог, да познавате доброто и злото. Но казва, тя беше най-хитрата от всички животни. Змията. Обръскам човека, тебе, че дявол е хитър много. Да се казват тези неща. Обръскам човека, че внимава и много. Защото бригада се казва, там се използва като прегдаеш го, търси кого да погуби, кого да унищожи. Защо го прави? Това му е работата. Обърни се да кажи, работата на дявола е да открадне, да разрушава и да убива. Това, че когато нещо се разруши в твоя живот и намериш добро в твоя живот, значи е от дявола. Ако Бог позволи нещо да се разруши, някое съотношение, нещо в твоя живот, ти след време виждаш, че е за добро това. Нали? Но ако се разруши и след време виждаш, че не е добро, това, значи то беше дявол. Бог, ако разрушава, той разрушава всичко това, което краде от твоя живот, което погубва от твоя живот, което убива в твоя живот. Ако Бог разрушава нещо, той ще разрушава точно това, което краде от твоя живот, разрушава в твоя живот и убива твоя живот. Вие не го спанахте. Или ви обърках малко. Това трябва да бъде хитри. Кажи хитрост. Хитрост. Чакай, брат, ти ми казваш, че дявол само разрушава и ми казваш, че и Бог може да разрушава. Абсолютно да. Дявола разрушава това, което Бог е направил за добро и в твоя живот за добро. Но Бог, когато почва да разрушава, той разрушава това, което краде от твоя живот, разрушава в твоя живот и погубва в твоя живот. Нека да го обясня така. Ако имаш някой приятел в живота ти и той е лицемер,
Само Бог може да е лицемер. Ако ти взима това за отношение и разрушава това за отношение, знай, че е за твое добро. Как да разберем тогава? Ти ми казваш, че дявола идва да разрушава за отношение. Как да разберем кое разрушаваме от Бога и кое е учаваме? Ами бъдете хитри. Трябва да изследвате нещата. Трябва да проучавате нещата. Как да влияе този човек в живота? За добро или за лошо? Какви последствия ми носи този човек в живота? За добро или за лошо? Ето, разбра вече. Ако изследваш добре, ще разбереш. Ако все още не си разбрал, чакай преди да пребързаш да проставиш. Кажи хитрост. Кажи, аз съм хитър като змията. И невиден като гълъбче. Някои искат да бъдат само хитри, без невиден като гълъбче. Ако бъдеш само хитър като змията, без да бъдеш невиден като гълъба, ще бъдеш като дявол. Ще използваш хитростта за твоето его и за твоите неща. И ще се превърнеш в човек, който краде от нечий живот, разрушава нечий живот и погубва нечий живот. От делата на плота се казва явно това и това и това и това, но накрая казва делата, плодът на духа е любов и дълготърпение. Защо не види като гълъба? Защо Бог използва гълъба? Той е образ на Святия Дух. Казва, не дайте да бъдете като демонични. Вземете само добрата част, бъдете хитри. Вижте как действа той, бъдете хитри и внимателни. Но казва, не отвръщайте зло на зло, но отвръщайте зло за добро. Бъдете хитър, но не видите като гълъб. Дава и добро, както Святия Дух дава добро. Ако другия човек дава омраза от свеща, дай му любов. Разбери чрез хитростта на Бог, че това не е Той, а е някой друг в плота. Това е хитрост. А плодът е любов. Давай му любов. Амин. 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 В Битие 4:1-8 давам пример. И Адам позна жена си Ева, и тя забременя и роди Каин. И каза, с помощта на Господа придобих мъж. Роди още и брат му Авел. Авел стана овчар, а Каин стана земеделец. И след време Каин принесе жертва на Господа от земните плодове. И Авел също принесе от първородните на стадото си и от тлъстината му. И Господ погледна благосклонно на Авел и на жертвата му. А на Каин и на жертвата му не погледна благосклонно. И Каин се разсърди твърде много и лицето му се помрачи. Ами Господи, аз се разсърдих, защото ти си приел жертвата на брат ми. Както пастора от тебе казваше, първите плодове от имота, аз съм те почел от тях, почетох те, дадох ти и моя брат също те даде. Ама неговия принос беше прият, а моя принос не беше прият. Затова ти се сърдя. Сърдитостта е много опасна. Тя също е дяволска и е плътска. Вижте, той първо се разсърди, но чакай да обясня малко това преди да премина към следващото. Защо Бог е приел тази жертва? А на Каин не я приел. Искам да знаете. Тръци. И след време Каин принесе жертва. Кога? И след време. Защо не веднага? Защо след време принесе жертва? Защото не беше с вяра.
което е с вяра, ти бързаш да го изпълниш. В Евреи ни казва там за вярата на Божите хора. И казват, Авелата жертва беше по-добра от Каин, защото беше пренесена с вяра. Не, че Бог отвърли жертва, а не беше пренесена с вяра. И това е просто нещо, което ви дава. Всичко, което правиш, ако не е принесено с вяра, Бог не го приема. Може да дадеш много, ако не е принесено с вяра, Бог не го приема. И вижте, това означава, че Бог мрази Каин, понеже не го е направил с вяра. Не. Той ще го научи. Но вижте какво прави Каин. А на Каин на жертвата му не погледна благосклонно. И Каин се разсърди твърде много и лицето му се помрачи. И Господ каза на Каин, защо си се разсърди? И защо е помрачено лицето ти? Господ комуникира с него. Ако правиш добро, не е ли прието? Но ако не правиш добро, грехът лежи на вратата и към теб ще бъде неговото желание. Но ти владей над него. А Каин каза това на брат си Авел. И когато бяха на полето, Каин нападна брат си Авел и го уби. Какво направи дявола сега? Вие виждате просто една човешка история, човешки разказ. Ама къде е дявола в това? Къде се е промъкнал дявола в това нещо? Ами знаете ли къде се е промъкнал? Искате ли да знаете къде дявола се е промъкнал в тази история? Искате ли да знаете? Той се е промъкнал в делата на плота. Той се е промъкнал в делата на плота. Какво получи Каин в сърцето си? Знаете ли какво е получил? Завист. Какво се казва, делата на плота са явни. Те са блудство, те са ревност и те са завист. Завист за това, че неговата жертва беше приета. И след завистта, какво е дошло в сърцето му? Омраза. И след омраза, какво е дошло в сърцето му? Убийство. Дявола използва делата на плота, за да разрушава чрез теб. Разбирате ли това? Идва завист от сърцето. Каква е целта на тази завист, която е в сърцето? Омраза. Каква е целта на тази омраза? Да убиваш. Естествено, че сега не можеш да убиваш, защото това беше друго. Нямаше закон, нямаше нищо. Просто човек беше свободен и можеше да се прави каквото иска. Представи си сега да бъде така, свободия от всякъде. Да няма прокурори, да няма съдии, да няма власти, полицаи. Нямаше да има свят. Защото всеки, който завижда и мрази, ще да се потребват. Сега може да мрази някога, но не може да ти отправим, защото не е последствие. И съдиите и властта са дадени от Господа, за да има контрол. Но съдии го казват, защото хората са невярни, ще отидат при Бога и няма как да има контрол. Може да има контрол без властта, да има този мир, да няма тази власт, само единствено ако те са при Господа. Но ако не са при Господа, трябва да има съдии и власти. Защото те неща ще спрат делата на плота. И това е поставено от Господа. Амин. Но дявола използва делата на плота. Той използва това дело на плота, което беше в Каин. И казва, виж, ти имаш грях в себе си. Прави добро, не да го мислиш много, защото той на вратата ти греха топа. Не да му отвориш, когато влезе наистина, ще направиш някаква беда. И не е послушал Господа. Видял е брат Саро и го погубил. Най-добре е да премахна някого. Да го премахна, той няма да ми пречи. Ще бъда аз единствен. Това е завист. И завистта е опасна. Нека да не говорим само за завистта и за омразата. Нека да говорим
и за ревността. Забелязате ли, делата на плътта са явни, те са ревност. Това ревност имаше. Божия ревност или демонична ревност. Защото демоничната ревност беше на дявола. Той ревнуваше, искаше да бъде като Бог и беше свален. Ако ревността е само за тебе, за твоето его, в ревността да има само за тебе, аз да съм такъв, аз да съм спокоен, аз да имам това, ако ревността е така егоистична ревност, само ти да не страдаш, но за да бъдеш такъв, значи това не е от Бога. Егоистична ревност, както мисли само за себе си. И това има раздори в някои семейства. Някой му се е надигнала ревност и казва притчи, ревността, казва, е гнилост за костите. Ако имаш ревност към съпруга и тя не действа към добре, не е добре. Дявол е разрушава. Разбирате ли? Ако имаш ревност за нещо в църквата и тя произвежда завист, искаш ти да си там, не той, не от Господа. Има ревност, но неправилно вид ревност. Бързо че кажи има Божията ревност. Другото нещо, което дявол използва другото нещо, което дявол използва е пиянството. Това ние сме против това да бъде пиян. Ние сме против това да се пие алкохол. Не знаем, че като удариш една чашка, ще дойде и втората. Знаем, че като удариш втората, ще дойде и третата. Докато удариш четвъртата, ти може да бъдеш под маска. Или под демонично влияние. Когато не си ти, когато си пиян. Така, не види виното, че е сладко, защото то жив като усойница. Хапе като усойница. И дявол използва точно тези неща. И какво правиш? И трябва да бъдеш хитър. Ако удариш първата чашка и те съблазнява да удариш втората, не дайте удариш първата. Защото първата ще докара до втората. Ако не можеш да се въздържаш, когато удариш първата, да бутнеш втората, не дай да го правиш. Да, казва, вече идвам само по една чашка. Ама окей, бъде цяла чашка. Но дай да бъдеш хитър, да използваш хитростта си за друго нещо. Слава на Бога! Затова се казва в Ефесяни, приключвам, защото времето е напреднало. И да го продължа в другия път. Окей, другия път ще го продължа. Някой да дойде да слуши край на тази проба. Защото другия път ще говорим как да се предпазиш от тези неща. Амин? Амин. Обърскаш кажи, ела следващия. За да продължим това. Говорихме за враги и за хитрости. Може да говорим за това как ние да го надхитрим. Защото не трябва да надхитрава тебе, трябва да надхитрава дявол. Но това може да стане единствено, ако си с Бог. Ако не си с Бог, ще удариш първата чашка, ще удариш във втората, ще удариш в третата и ще бъдеш под нечие друго влияние. Ако си обладан от завист, завистта ще обладе, ще удря в омраза и омразата ще удря в нещо друго. Ще убиваш някой. Сега хората не може да учат да убиват хората, но те го убиват. Как да убиват раза? Когато говорят против него, той говориш против него. Трябва да ти скажа. Всеки от нас говори против него, нали? Що говори против него? Защото истината е, че има някаква обратна страна. Докато този човек го опиташе, направо те е малко нещо.
И веднага говориш от тебе, защото му отвръща с това, което беше в сърцето, нещо свърши. Ти му отвръща с образа. Забеляза? Имаш добро мнение, докато не чуеш нещо срещу този човек, че нещо му болят от тебе. И веднага го обръщаш. Защо? Защото е омраза. Бог дявол използва делата на плътта да те удара чрез них. И ако ти не си готов, не си подготвен, ти отвръщаш със същото. Бог тогава става. Убиваш, разрушаваш и убиваш. Може да се справим.